Да изпълниш своята съдба. Проповед на Дейвид Уилкерсън, изнесена на 8 юли 1996 година. Какво е съдба? С прости думи, съдба е Божията цел за твоят живот. Тя е твоето назначено или установено бъдеще. Съдба е това, което Бог е предопределил ти да бъдеш и да станеш. Аз се натъжавам, когато чета в писанието за много благочестиви мъже и жени, които пропуснаха своята съдба. Бог избра определена работа или служение за всеки един от тях, но накрая те не завършиха неговия план. Те започнаха добре, ходейки за известно време в силата на своето призвание, но накрая те умряха в срам и разруха, пропускайки божествената съдба за живота си. И така, възможно ли е за подобни християни да станат толкова потиснати и обременени, да изпаднат в такова отчаяние и обесърчение, че да повярват, че няма да се справят? Саул беше човек, който пропусна своята съдба. Сам Бог избра Саул да изведе Израел от робството на филистимците. Когато пророк Самуил видя Саул за първи път, Господ му каза: «Ето човека, за когото ти говорих. Той ще началства над людите ми». Господ казваше също и: «Гледай добре, Самуиле, този е човекът, който съм избрал да води Израел». Самуил не избра Саул, нито Израел го избра тогава. По-скоро Бог каза: «Аз съм назначил този човек». Библията казва за Саул: «Тогава ще дойде Господния дух, та ще пророкуваш и ще се промениш в друг човек». В действителност Саул беше преобразен чрез Божието докосване в живота му. Бог му даде друго сърце. Тогава Самуил каза нещо чудесно за него: «Бог е с теб». С други думи: «Върви с увереност, Сауле, защото Бог е с теб». Ето един човек, назначен от Бога, движен от Святия Дух, надарен с дух на пророкуване, предопределен от Бога да води Израел, и Бог беше с него. Какви по-прекрасни неща биха могли да се кажат за него? И Саул започна добре. За известно време той следваше своята съдба, ходейки в страх от Бога. Той бързо спечели голямата битка срещу амонците. Хората се върнаха у дома, хваляйки Бога, казвайки: «Кой е онзи, що рече, Саул ли ще се възцари над нас? Доведете тези мъже, за да ги избием». Но Саул каза: «Никой няма да бъде убит в този ден, защото днес Господ извърши избавление в Израиля». Саул беше определеният цар над Израел. При все това, една от най-трагичните картини в цялото писание е, когато този човек започна да запада. Той беше следвал своята съдба само за кратко време, но Бог наистина възнамеряваше Саул да изживее дните си с Господното благословение. Той желаеше Саул да бъде запомнен като човекът, освободил Израел от робството на филистимците. Но Саул пропусна своята съдба. Той започна да се срутва, пропадайки в своята нужда от човешко одобрение и приемане. Той правеше компромиси, за да получи тези неща, и той пропусна плана, който Бог имаше за него. Толкова е тъжно да гледаш Саул в края на живота му. Когато той трябваше да посрещне една от най-големите битки на Израел, сърцето му беше поразено от страх. Накрая той потърси за съвет нечестивата вещица в Ендор. Той каза: «Бог се е отделил от мене и не ми отговаря вече нито чрез пророци, нито чрез сънища». Според собствените думи на Саул, Бог не беше вече с него. Каква смразяваща, ужасна мисъл! Човек може да бъде призван за велика божествена цел, ходиш в Божието благословение и помазание, и тогава изведнъж да смени курса, служейки на себе си и завършвайки изоставен от Бога. Такова бе и положението на Саул. Този цар накрая унижи себе си пред една вещица, и той умря в срам, изоставен от Бога. Следните думи биха подхождали на надгробния му камък: човекът, който пропусна своята съдба. Един друг човек, описан в Библията, е Самсон, който беше определен да носи величието на Бога, но и той пропусна своята съдба. Самсон е друга трагична фигура в Стария Завет. Неговата съдба беше известна преди да бъде роден.
Според писанието, записано в глава Съдии, четем: Той ще почне да избавя Израел от ръката на филистимците. Ангели предвестиха рождението на този човек, давайки на родителите му подробни указания как да бъде отгледан. Самсон трябваше да стане Назарей, което означаваше, че той трябваше да бъде отдаден изцяло на служба на Бога за целия си живот. Той никога не трябваше да пие вино или да си подстригва косата. Той никога не трябваше да докосва умряло. Дори не му беше позволено да ходи на погребение на близък. Самсон беше отгледан под строг контрол. И като малък, той преживя движението на Божия дух над него. Записано е: И Господният дух започна да го подбужда. Аз познавам това преживяване. За първи път Светия дух се задвижи над мен на едно от старите лагерни събрания, когато бях на 8 години. И той продължи да се движи над мен през моето юношество. Когато влизах в стаята си и започвах да се моля, чувствах как Божия дух идваше върху мен. Питате, какво е първото нещо, което Светия дух прави, когато се движи над нас? Той изобличава за грях, правда и съд. После той ни напътства, утешава и учи. Той се моли чрез нас с плач, стенания и молби. Можете да бъдете сигурни, че Божия дух изобличаваше Самсон. Момчето бе поучавано, наставлявано и утешавано чрез Духа Светаго. Ако можеше да срещнеш Самсон, когато беше на 9 или 10 години, със сигурност той щеше да ти каже: Бог каза, че аз съм специален. Говори се, че ангели са предвестили моето раждане. Аз чувствам Божия дух над мене и той ме е призовал да бъда Назарей. Един ден аз ще помогна на Израел да бъде свободен народ. Самсон знаеше, че той беше роден с цел да започне освобождението на Израел. И за 20 години Самсон ходеше в авторитета на своята съдба. Той съдеше Израел и смущаваше филистимците, носейки лъч надежда на народа. Тук трябва да разберете. Силата на Самсон не беше в косата му, но в движението на Божия дух върху него. Писанието ни казва, че Святия дух идваше върху Самсон и той вършеше геройства. Без него, без Святия дух, Самсон щеше да бъде силен, колкото теб и колкото мен. Бог наистина възнамеряваше да благослови останалите години на Самсон с по-велики победи, а Божия дух щеше да остане върху него до последния му час. Историята щеше да казва за Самсон: Той беше верен до край. Той извърши всичко, което Бог беше му отредил, живеейки и умирейки за чест на Господа. Той изпълни своята съдба. Но не стана така. Самсон не завърши съдбата си, защото сърцето му беше изпълнено с грях. Той поддържаше външен вид на святост, но в същото време преследваше проститутките. Когато слезе, за да види Далила, той предумишлено флиртуваше с опасността. Въпреки че Божия дух се движеше над него, този мъж никога не му позволи да докосне вътрешния му човек. Самсон нямаше истина, обитаваща у него. Със следващите няколко думи ще ви опиша трагичната картина на човек, пропуснал своята съдба. След 20 години ходене в Божието призвание, Самсон започна да се срива. Той стана един сластолюбив човек и той загуби уважението към собствения си народ. Самсон трябваше да изживее дните си с достоинство, като почетен съд. Трябваше да следват победа след победа за този човек и за Израел. Можехме да четем за това как Самсон увеличаваше силата си и как израстваше в могъществото и помазанието на Божия дух. Но вместо това ние четем за един човек, който завърши живота си като един от най-жалките нещастници в библейската история. Накрая виждаме Самсон впрегнат в хомот, като послушен вол, работейки усърдно в една филистимска мелница. Очите му са извадени, а той е загубил всичката си сила. Станал е за присмех на врага си, а собственият му народ се е обърнал срещу него. Дори в последния си ден, когато Самсон събори филистимския храм, това не беше голяма победа. Защо? Защото неговото желание беше изцяло свързано с лично отмъщение. Молитвата му в онзи ден не бе да отплати за Божието име. По-скоро той се моли: Боже, дай ми още веднъж сили, за да отмъстя за очите си.
Самсон умря в абсолютна заблуда, пропускайки своята съдба. На надгробния му камък би подхождал същия надпис – «Човекът, който пропусна съдбата си». Един друг човек, който също пропусна своята съдба, е Соломон. Ако някога е съществувал човек на съдбата, това беше Соломон. Той беше най-мъдрият, най-богатият и най-уважаваният човек на своето време. Съдбата му беше ясно изявена пред него. Той трябваше да бъде царят, който веднъж завинаги щеше да освободи Израел от идолопоклонството. Соломон обеща както на баща си, така и на Господ, че щеше да премахне всеки идол от земята. За известно време Соломон следваше своята съдба. Савската царица остана без дъх само при вида на Соломоновото благоговение, докато възлизаше към храма. Но нещо стана в живота на Соломон и той също пропусна своята съдба. Този човек натрупа около 900 жени и наложници, много от които бяха от други народи. И за да ги успокои, той построи посолствена улица от омразни храмове. Скоро мъжът, който беше призван да избави Израел от идолопоклонство, стана идолопоклонник. Той придружаваше своите жени една след друга в техните храмове, коленичейки пред омразните идоли. Соломон завърши живота си, пропускайки своята съдба, като един разочарован, съсипан и неморален човек. Той влезе в вечността, викайки: «Всичко е суета и гонене на вятъра. Няма смисъл». Подобно на Соломон, преди него цар Озия също пропусна своята съдба. Този човек се възцари, когато 16 годишен беше предопределен да бъде един от най-великите царе на Юда. Той получаваше видения от Господа и напътствия от пророк Захария. Той беше мощно благословен от Бога. Библията ни казва, че Озия търсеше Господа, а Бог го направи да благославя и да стане могъщ. И Бог му помогна. И името му се прочи надалеч, защото му се чудно помагаше, докато стана силен. Четем във втората книга Летописи. С изключение на Соломон, Озия имаше най-голяма репутация измежду всички царе на Юда. Той беше помазан от Бога. Той донесе съживление в страната, съсичайки идолите и ходейки според Божието Слово. Когато този смел цар минаваше по улицата със своята карета, той беше почитан и уважаван. Той получаваше подаръци и данъци от целия свят. Но чуйте какво казва писанието за по-късните му дни. Когато стана силен, сърцето му се надигна, та се отдаде на поквара и извърши престъпление пред Господа своя Бог, като влезе в Господния храм, за да покади възкадилния олтар. Гордост завладя този мъж на съдбата. Той искаше да бъде едновременно свещеник и цар. В непокорството си Озия влезе в храма и започна да размахва кандилото пред олтара. Той получи упрек за това и когато в отговор замахна ядовито с пръст, ръката му веднага започна да побелява. Изведнъж бе поразена с проказа. Цар Озия трябваше да бъде изгонен от Божия храм. О, какъв срам! Един от най-великите и най-богатите царе в историята на Юда сега трябваше да бъде изолиран. Той беше отведен в малка къща, където прекара остатъка от дните си като прокажен. Ето какво четем в писанията. И цар Озия остана прокажен до деня на смъртта си и живееше в отделна къща като прокажен, понеже беше отлъчен от Господния дом. Озия умря в самота, отлъчен от всяко Божие благословение. Когато този, доскоро велик човек, умря, около него трябваше да се трупат множество от народ. Неговото преминаване трябваше да бъде за слава на Господното име. Но вместо това, той умря като почти непознат човек, с тяло изядено от проказата. Озия пропусна своята съдба. В Стария Завет всеки човек имаше своя собствена индивидуална съдба. В Стария Завет имаше толкова съдби, колкото бяха царете, свещениците, пророците и дори обикновените светии. Дори най-ниско поставените хора, онези, които бяха призвани да бъдат слуги, поклонници, овчари, майстори на палатки, имаха своя собствена съдба.
И когато гледаме на техния живот, ние трябва да сме изобличавани от тях. Ние трябва да се научим от грешките на тези светии в миналото, които или пропускаха, или изпълняваха своята съдба. Но ние не можем да сравняваме собствената си съдба с съдбата на който и да е човек от Стария Завет. Виждате ли, в Новия Завет Бог е направил нещо съвършено ново. Той вече не измерва нашата съдба по начина, по който правеше това с хората от Стария Завет. Техният живот няма нищо общо с нашата съдба след кръста, на който бе разпънат Господ Исус Христос. На кръста Бог събра всички индивидуални съдби на човечеството в една велика цел и Той ги постави всичките в Своя Син. В посланието до Ефесяните четем следните думи. Когато се изпълнят времената да събере в Христа всичко, това, което е на небесата и това, което е на земята. Бог събра всички наши съдби в Исус, така че Неговият Син да има превъзходство. Днес вече няма индивидуални съдби, а една съдба за всички вярващи. Да, и ти, който слушаш тези думи, наистина имаш съдба и тя е същата като моята. Няма значение дали си сервитьорка или капитан на океански кораб. Всички ние имаме една и съща установена, предопределена съдба, дадена ни преди създаването на света. Коя е тази единствена, величествена и славна съдба, дадена на всички светии от последните дни? Апостол Павел я открива за нас в книгата Ефесяни. Като ни е избрал в него преди създаването на света, да бъдем святи и без недостатък пред него в любов, като ни е предопределил да му бъдем осиновени чрез Исуса Христа, по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е обдарил във възлюбения си. Всъщност Бог казва: в последните дни, когато времената се изпълнят, аз имам една божествена цел, и тя е всеки мой последовател да бъде осиновен чрез Иисус Христос и да живее непорочен за похвала и слава на името ми. В него казвам, в когото станахме и наследство, като бяхме предопределени на това според намерението на Бога, който действа всичко по решението на своята воля, тъй, щото да бъдем за похвала на Неговата слава. Нашата съдба е да бъдем осиновени деца на Бога. Ние сме били осиновени от небесния ни баща и дяволът вече няма власт над нас. Сега ние трябва да живеем за нашия Господ свято и непорочно, чрез силата на Святия Дух. Нашата единствена цел на тази земя е да живеем живота си за хвала и слава на Него. Разбирате ли Павел какво казва тук? Съдбата на никой човек не се измерва чрез неговите велики дела, чрез неговите постижения или подвизи, чрез неговите специални познания. Ничия крайна съдба не е изграждането на успешни служения, институции или църкви. Може би ще кажеш, слушателю, чакай малко, брат Дейвид, нима искаш да кажеш, че твоята съдба не беше основаването на Teen Challenge, световното служение за наркомани и алкохолици? Да не искаш да кажеш, че твоята съдба не беше да дойдеш в Ню Йорк и да основеш Times Square Church? Аз благодаря на Бога, че Той ми позволи да стана бащата на тези дела. Днес има около 300 Teen Challenge рехабилитационни центрове по целия свят. Имаме и център на хваление към Исус на Бродуей, на кръстопътя на света. Но нито едно от тези неща не беше моята съдба. Моята съдба е малко свързана с нещата, които Бог ми е позволил да извърша. Съдбата ми винаги е била да достигам загубени души и да ги довеждам до пълнотата на Исус за хвала и слава на Бога. Моята съдба също беше да ходя като осиновен син на Бога, живеейки пред света непорочно, изцяло за Негова хвала и слава. Когато дойдох в Ню Йорк, нищо не се промени. Съдбата ми продължи да бъде да изграждам Христовото тяло и да ходя пред Господа като Негов осиновен син. Някой ден нито една сграда, построена от нашето служение, няма да остане. Нито обединените институции, нито библейските училища, нито рехабилитационните домове. Всички те ще се срутят и ще изчезнат. А когато застана в съдния ден, аз няма да мога да взема със себе си нито едно от тези неща. Тези служения са само товари от Господа, които Бог ни е позволил да споделим и да понесем, докато сме ходили в нашата съдба, да извършим съвършената му воля.
И аз вярвам, че Той е благословил тези служения, защото сме следвали нашата съдба. Бог не изисква от теб някакво велико постижение. Библията го казва много ясно. Той ти е показал, човече, що е доброто и какво иска Господ от теб. Освен да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. Четем в книгата на пророк Михей. В послание до Колосяните апостол Павел беше абсолютно сигурен за това каква беше неговата съдба. Него ние проповядваме, като вразумяваме всички човеци и ги учим на всяка премъдрост, та всички тях да представим съвършени в Христа Исуса, за това се и трудя и подвизавам по неговата сила, която мощно действа в мене. Това е и моята съдба като служител на Господа. Тя е аз да ставам все повече и повече съобразен с образа на Исус и да виждам, че и вие също ставате все повече като Него. Аз съжалявам за многото млади служители от цялата страна, които ми се обаждат, пишат или ме посещават. Повечето от тях се стремят да живеят според една съдба, която е измислица на собствения им път. Някои от тях пастируват малки църкви, изливайки сърцето си в служение на своето събрание. Но неочаквано в града идва друг пастор и за кратко време събира църква от 1000 човека. Тези млади мъже сравняват себе си с новодошлия, мислейки си: със сигурност аз съм призван да върша велики неща като него. Какво не е наред у мен? Защо не съм благословен с по-големи резултати? Той привлича огромен брой хора, а аз имам само десетина всяка неделя. Тези хора не осъзнават, че това не е тяхната съдба. Тяхната съдба е да познават Христос по-добре, да имат Божията ръка над тях, да ходят непорочно пред Него в своя град. Човекът с истинска сила е този, който има лично познание на Христос. Аз виждам много християнски музиканти, стремящи се да намерят малко одобрение, надявайки се тяхната съдба да е написването на онзи хит, който ще ги постави на върха. Подобно и мнозина християнски писатели искат да напишат онази велика книга. Също и много християнски бизнесмени търсят големия удар, който ще ги направи да изпъкнат в техните среди. Но ако ти ще ходиш в съдбата си, единственото нещо, което ще те направи различен, е желанието ти да надминеш всички останали в познанието на Исус. Никой няма да прекарва повече време насаме с Него от теб. Никой няма да приема чудното му усиновление, по-очакващо от теб. Ето, това е величие. А сега искам да говоря за съдбата на съпругите и майките, за съдбата на съпрузите и на бащите. Сега говоря не на служителите, а на миряните. Искам да ви покажа какво означава да изпълните своята определена съдба. Християнино, няма значение колко успешен си извън своя дом. Ти пропускаш съдбата си, ако не ставаш повече и повече като Исус в своето семейство. Ако ти не ставаш по-мил, по-любящ и внимателен към семейството си, ако ти не израстваш в любовта и познаването на Христос у дома, ти не изпълняваш своята съдба. Съпруги и майки, преди съществуването на света Бог ви видява в настоящето място и време. Той знаеше какъв щеше да бъде вашият адрес и той имаше предопределен план за живота ви. Понякога, може би, си казвате: «Та аз съм само една домакиня. Всичко, което правя, е да готвя, да чистя къщата и да отгледам децата си. Как може това да бъде съдба?» Но вие не разбирате колко важно е вашето място в Бога. Вие сте огромен успех в Неговите очи, ако един ден застанете пред Него и Му представите своите деца в праведност. Бог винаги е знаел колко деца ще ви даде. Той знаеше техните имена и самоличности. Той знаеше броя на телесните им части и коси. И Той ви определи да ги отгледате в дом, изпълнен със силата и присъствието на Исус. Вашите деца не са играчки или говорещи кукли. Те са инвестиция, която Бог ви е поверил. Те са част от вашата съдба. Питам ви, казват ли вашите деца на своите приятелчета: «Моята майка се моли за мен, тя е мила с мен»? Или казват: «О, приятелю, ето я пак, идва да се кара». Гледа ли вашият съпруг на вас с голямо уважение? Казва ли ви:
Може да имаме нашите различия, но аз винаги чувствам, че ти искаш да изцеляваш, а не да разделяш. И ти винаги бързаш да се молиш. Вашата съдба е да отгледате своите деца в дом, където молитвата е нещо обичайно, където живота и брака ви са хвала и слава на Бога. Съпрузи и бащи, можете ли да си представите жена ви да казва за вас: съпругът ми е човек, той прави грешки, но той е човек на молитвата и той става все повече като Исус. Той практикува това, което проповядва. Знам това, защото всеки ден той е по-мил, по-нежен и по-заинтересован за нуждите ми. Аз не искам да се хваля, но едно от най-щастливите преживявания в моя живот беше да чуя жена ми да казва: Дейвид има труден характер, но той работи върху него. Не ме интересува какво казват другите, аз зная, че той върви с Бога. Надявам се да кажат за мен същото и в последните ми дни на тази земя. Това е съдба. Много съпруги на проповедници са казвали на Гуен и на мен следното: всичко, което мога да правя, е да седя в църквата и да слушам как мъжа ми проповядва. Той винаги се усмихва на събранието, но вкъщи е себичен и подъл към мен. Понякога ми идва да викам. Познавам един служител, който извърши велики дела за Бога. Той написа много чудесни книги. Той построи институции у дома и в чужбина. Той беше известен проповедник в целия свят. Беше наричан мъж на вяра и видение, мъж на съдбата. Но един ден синът му, млад служител, ми се обади отчаян. Той каза: брат Дейвид, толкова съм наранен. Баща ми не е това, което хората си мислят, че е. Той не знае как да казва истината. Повечето от свидетелствата за чудеса, които той разказва, са лъжи. Когато го попитах за това, той ми го призна, но не поиска да се откаже. Накрая аз говорих с бащата. Той ми каза: да, Дейвид, аз съм постоянен лъжец. Вече дори не знам какво е истина. Аз се молих с този човек, но нямаше никаква промяна. Неговият син ми се обади по-късно, за да ми каже, че нещата само са станали по-зле. Баща му явно се беше предал на греха си. Този човек не е човек на съдбата. Когато застане пред Господа в съдния ден, всичките му дела ще изгорят, всичките му книги ще го осъдят. Нито едно от тези неща не е било някога негова съдба. По-скоро съдбата му бе да става повече като Исус, да расте в святост, праведност, да расте в чистота, без никакви лъжи. Той се е хвалил, че е човек на съдбата, но той е пропуснал истинската си съдба. Толкова много християни се стремят да извършат чудесни неща за Бога, но Господ свежда всичко до следното просто нещо. Променяш ли се от слава в слава? Ставаш ли повече като Исус? В посланието до римляните четем: защото които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му, за да бъде той първороден между много братя. В съдния ден няма да се чуе нито дума за мощни дела. Няма да се обърне никакво внимание на личната известност, успех или човешки постижения. Вместо това въпросът ще бъде: ти израсна ли в Христа? Позволи ли на Святия Дух да те учи да служиш на другите, да се отказваш от своите права? Какъв беше ти у дома? И така, ти, който ме слушаш, изпълняваш ли своята съдба? Приличаш ли повече на Исус тази година, отколкото миналата? Израства ли твоя брак или се влошава? Твоите деца виждат ли те като нежен и любящ или като мрачен и студен? Хората, които те познават, виждат ли любовта на Христос в теб? Какво ще бъде написано на твоя надгробен паметник? Човекът, който пропусна съдбата си. Или човекът, който ходеше смирено със своя Бог.